Напрежение в резово заради на култов рибарски. Мама, чек. Добро утро и почваме влога с работа, която трябва да свършим. Какво молят? Става въпрос за това, че трябва да сложим двигателя на Чичо Сашо. За 40 път? За 40 път, да. Защото трябваше да се отрежи малко там. Това рязано ли ще? Абе, да. Рязано. Ей, сега ще стане, 20 секунди двигател. На лодка 5 метра, 5 ли е колко? 4? 4 или 5 метра? А, 4 метра, не знаеш, ако сложиш този двигател, ще прави така. И сега бити ми са там, защото ще сваля палека, сигурно. Както ви казах, какво спре? В колата сме двамата в шорти. Та ще учи. Взимат ме интервю. Какво е тивито? Штъркил е върху ресторанта ни. Това е Сашо. Абе, дупите му. Не са го разбили още. Тръгнаха си. Много странно. Може би за 50 да се ги махна. Почерпете се горе, има един много хубав ресторант. Еми явно няма го събарат. Нали е Гога? А? Няма го събарат. Ето то там с... Ти няма да им дадеш. Дано да дадат по новините. В 7 часа. Е, не видях канала. BTV ли беше? BTV и нова го има. BTV и нова. Дано. Като не те дадат. И търсете и в чувак свалявате. И си шима. Мама, Амелито Форбс. Цял отивам към Сашко. Взех бърни фъстъци и ще гледаме новините да видим дали ще надават там. Защото седяхме и така и аз сега се си в чувак. Спотника. О, късна, този човек спотника. Тази трубичка. Е спотника, който ще дам на Сашо. Чувокс. Чувокс мърч. Първата дреха ми е чувокс, която давам на приятел. А, да. Ай, чувам. О! Е, тъмън търси с кого си бърша ловките, човек. Почва 7 часа. 7, почти 7. Деш на дадат? Брутално нападение посред бял ден в центъра на София. Мъжешка чулки пребиха нотариус и дъщеря. Да, Иво. Багерите и море. О! Тихо бе, чак, Крис. Успяхме туристи и местни да спрат събарянето на незаконно заведение. Напрежение в Резово заради на култов рибарски. Мама, чак. Намерение на общината да разчисти терена около границата. О, да радваме едно от колата, да най. Айде, да най. Черно на бяло, някъде е дошъл, да ми покажеш, че тук е общинско место. Ти, по какъв начин си се настанил тук? Кажи ми по какъв начин си се настанил. Това е наш. Повече от 20 години на метри от граничната река Ресовска, скътан този клуб, достъпен само за запознати. Като хора, пускали сме на това само приятели. На принцип не е заведено. Реката жена е от тук. И тук рибарите, това всичко. Ма не, ние няма някъде да се храняваме. Тук ръвно са се толкова вода, рибарите, тук си продаваме рибата. Чернокопи, сафриди, тук е от тази дърна. Калкани има... Ой, о, това е незаконно. Преживяване. А, Бьонч? Ще изявам, защото
въпреки... Терът не стойте, но не събори постройките. Поне до утре. Забити ви новините от Резово, Лора Стаматис. Аре, бе, кричиш ми! На 75 годишна възраст ни напусна голямата актриса Ванча Дойчева. Еле, не досажда вече много. О, че се Сашо! Можеш как се прави? Ма знаеш къде се чуваш? Вътре, вътре в морето се чуваш, но на... Та... в Турция чак. В Турция чак, защото е там. Сега ще играем... Дикси! Ханито. Добро утро, отиваме за риба. Отиваме на Силиста. Саше? Саше? Да. Даска ли си играеш? А, да. Мане, каква жега. Тръгвам. От Силиста. Бич. Моята чанта, къде е? Е, отзади я сложих. Сега, хапнах и отивам към хамачето. Вкъщата да си почина преди работа, защото само втора смена. Господи, трябва да... Мани. На работа съм. И мишленцата се събуди. Наспали си, мишленце? Да. Много ли? Добре. И да. Какво? Не животи в това. Какво сънува? Хоча да... Ана Елза. Ана Елза? Да. А бати сънува ли? Не. Защо? Защото така. Лего. Лего. Лего! Елила. Сега отиваме на Дежаву, Фахтопо. Се Сашо бе? Мише? Мише? Кожа сме! Всички, чакаме Слави. Чакаме Слави, защото не обавен. Слави! Стига кръщал бе, дай ма мамо, дай ма мръсна, дай ма тъпа, дай ма че ще не дай дай ма. Малки лица огледат, малки лица огледат. Мамо, дай ма! Мохте ме! Дай го притегнем сега. Дай сега да го тръгваме. Няма да видим? Не. Аз ще казвам, че тук да го закача. Тук ми право френата. Предушите. Предушите. Вкарай му го. Мама ти. 10 кола. 10 кола. Минато е долу кантар, ваше 10. Да, ама не стои много голямо това. Илья. Къде си пътния? Как ли те? Ще седе! Виж колко е голямо, бе. Спокойно. Много тежа. Не. Няма трябва да излежи. Елия! Елия! Много сте сладки, бе. Елия, кажи ди! Ди! Дръж се здраво, Елия. Сега ще играем до лъч. Свършихме и се прибираме в Резово. Саше, айде да направим края на влога. Кажете. Абонирайте се. Приятели. Кажи. Абонирайте се. Абонирайте се за Евчо Влогс. Харесайте Евчо Влогс. Коментирайте. Не коментирайте. Коментирайте Евчо Влогс. Ще се видим след 3 дена. Не бе, до вечера ще се видим. Не, 3 дена. Дай тук. Не, виж. Дай.